С какво прилича брокерът на килер? Мислите, че брокерът е просто посредник? Всъщност той решава куп проблеми, за които дори не подозирате. Аз съм брокер от Украина, живея и работя в голяма агенция за недвижими имоти в България, Явлена, и ето защо точно аз мога да ви бъда полезна. Имам 3 години опит с имоти във Варна. Работила съм с сделки от 16 000 евро за парцел в село до 800 000 евро за лукс апартамент на първа линия Свети Константин и Елена. А през януари тази година подписах договор за покупка-продажба по-пълномощно, когато клиентът не беше във Варна. Моята задача като брокер е да ви помогна да намерите подходящ имот според бюджета, мястото и нуждите ви, да инвестирате изгодно, да договаря добри условия и да съм на разположение и след сделката. Сега имам страхотен апартамент с една спалня в квартал Бриз до 180 000 евро и ви каня на оглед. Какво ще видим? Хубав комплекс подземен паркинг, фитнес на територията, катерички, които скачат по дърветата. Ще проверим колко слънце влиза в апартамента и дали строителство е качествено. Имам един таен метод. И разбира се, ще разгледаме самия апартамент. Идеален е като за живеене, така и за инвестиция. Но има нещо много важно. Истината е, че искам да покажа този апартамент точно на вас. Затова не чакайте. Огледите вече започнаха. Запишете се, възможно най-скоро, докато все още е в продажба.